заедно обичам да играем и да се веселим. Когато да сме заедно, ние се разкараме на колка. Веселуваме се. Там край реката, не ми казват без слова. Там край реката, не ми казват без слова. Там край реката. Тя ме запозна с нейната котка, с нейната майка. Това ме запозна с нейното гадже, което е много яко. По-малък брат, който е може би плюс в това в работата ми с децата в момента. Наистина смятам, че това ще ми бъде от полза за бъдещата ми работа. Там край реката. Аз помня първата среща, така помня, че вижте бях какво и аз така стресирала, как ще се справя, дали ще се справя. Бяхме в училището там в Сина. И рисувахме. Тя ме рисува някакви картинки. И така по-бях притеснена. Това така ми става по-голямо впечатление. И всички други срещи, нали? А тя е най-яката карта, която мога да познавам чрез сестра ми. Точно така. Ние наистина се радваме, че имаме възможността с тези малки приятели да станем част от нещо голямо.